Гледай, че го правя. Аре, моля да напихме, брат! Искам да влиш с челника, брат, да кажеш. Ще чакам да взема и пата. Гетей да правиш, брат. Колега, как е? Капка пика? Това средна. Ого. Ти ще бъде за бан. Чай, че в този шкаф само мене маня. Добре. Но малки работи. Ясно. И тъж читка не снимай, че Лора се я търси от 2 седмици. Прибирай. Те, дай отлепя и перфото. Че не ли четка да те търси от 2 седмици? Бачка ми тук е яко. Собственика се появи. Викам, ще носи нещо за хапване. В огледалото щяло да си лепят. И здравейте хора, това е първият ни влог. Сега ще ви се представим, аз съм Цецо. Аз съм Никола. Аз съм Тони. И ние сме GG Detailing. Добре бе, добре! Вие погледате 4 пъти да поздравявате. Днес ще правим този автомобил, тази единичка. Трябва да я пастираме, да я полираме и да я сложим керамично покритие. За целта първо ще измием автомобила отвън, обаче имаме един проблем, че навън малко е ледено. Какво направи ти, бе, брат? Да, сами видяхте колко е ледено. Така че започваме по друг начин този път. Ще измием колата вътре в халито, което много мразя, защото всичко става във вода. Сега първа стъпка, някой ми звъни. Ведох разговора, първа стъпка, изместваме автомобила малко по-назад. Ай, колега. Давай, пале. То даже и запали. Дай още малко. Стига. Те, първо ще предизмием колата с препарата на нашия колега Restore Ride при Lush. Много сме доволни. Разреден е вече, понеже колата е доста мръсна и да падне грубата мизерия. Направо не се натършиха ръцете. Чай, че ми е много странно, защото съм свикнал за TikTok да снимам просто 3 секунди кадъра, пък тук трябва да обикалям като... Ти на 0,5 няма ли? То на 0,5 по-добре, брат. Тя гледай какво става синематик. И сега ваша колега. След като предизмием колата, оставяме я малко да разгради мръсотията по нея. Една вода, пяна, активно измиване вече с лошмитове. Пак вода, подсушаваме, понеже няма да слагаме покритие, защото ще слагаме керамика. Продължаваме промяната. Не, тъшак май. Наприте нагоре. Има такъв народ. Аре бе, чакат нова стана. Дай пали водостроиката. Че не мога да запаля. На пролет. Замръзнала е водата. То тръбата отвънка, дете идва, явно е замръзнала водата. Те обатачихме са. Я прасни. Добре, няма проблеми. Имахме лек проблем, ама вече няма проблеми. Сега вече измиваме. Измиваме!
магазин. Не, далече от магазина, ама ще стане. Добре, добре. Чатейката е мокра, я гледай какъв джаме, бе. Готово е. Звън на клиента да идва да... Звън на клиента да идва да я взима. Я пак! Стига маха. Те, фърляме една пяна. Fuck! Чай тук само. Вече е опенена. Минава контактно, като аз взимам една четчица. Чакай. Той не е за клипа. Ама за кой? Не, по принцип е генин, той не е за клипа. Да. Satisfying moment, do, come. Don't my friend. Аз съм мъра. Най-вече. Какво стана? Джама на половината. А? Джама на половината. Няма бе, той виши капака и вина. Ти оставих чужата. Ето е в джоба ми. Фащаш? Дай! Беше близко към колата. Close, bro. След това изплюване, хвърляме една вода и ще я клиним. Сами може да видите в колата няма абсолютно никакво покритие. Сега ще я напръскаме пак с шампуан или както му казват детайлите Clay Lubricate. Взимаме. Аре, пусни го! Хапи му, Те. Имаме две клей кърпи. Ще да стане за кофата. Ето ги. За да може да изкараме всички дребни частици, които са набити в лака и да я подготвим. Деца, вика както си трябва. Те, пръскаме още път. И почваме. Вземем си кърпата. Слагаме я и почваме. Так, може да чуете. Дай ми тук за асамъра. Вижте колко е като шкурка е самия лак. След като я минем с клея, ще бъде мазна. Не бе, ти го изтри. Те колата вече е клеената. Доста
адекватно, вече е много мазно. Няма... Забравихме да кажем, скъп шампуан избихме колата. Колега, доближи. Евокар, шампу. Шампу. Чай, че тук е И като не са раби. Шампу. да подсушим колата. Евокар кърпа. Twisted 90 на 60. Той не е реклама. Да се спонсорират Да момчетата. се спонсорират момчета. Те, виждат, че подсушаването, когато колата няма покритие, е Покъртително. супер излез. Но все пак, за да си забързаме процеса. Ами какво мислиш за миенето на автомивки с четка? Абсолютно забравя. Абсолютно позволено. След като измените колата си с четката, може да се обадите и да получите вече предложение за лакова корекция. От Чай кого? се сети Чакай. за лаков. Ако не може, Няма да не може. няма да не може. Те, правиме едно хубаво подсушаване. Ще гледайте, че го правя. Брат, никога не се работи толкова. Нали? Но днеска и после пак чука дето си. За клипа само, ясно. Те фаровете са с PPF. Поне едно хубаво нещо има колата, да има някаква защита. Гледаме да ни топнем кърпата на земята. Както някои Както колеги се правят. прави, в принцип, Тихо. после да берем 3 пъти. Тихо. Човека зад кадър не се вижда, не знае за кой става въпрос. На не видяха. Абе да. Дами и господа, палим! Докато подсушаваме пода, аз ще взема да издухам. Кой ще ти кажи? Колата, бе, кой? Да, Другия пистолет. другият ще. Благодаря. Голям да... Всичките фуги ги минаваме, да махнем излишната вода, после да мога да я подсушим. Ще направим няколко теста, ще видим дали ще се вместим в една стъпка с добър резултат или ще трябва да я минаваме двустъпково и ще му звъннем да му кажем каква е офертата, защото човека чака, не е спал. Те и колата вече е подсушена, всичко топка. Виждаме някакви много странни дръскотини, които са правили с нещо. Като светим с лампата, холограма парти. Да не сме с пиян лак. И цялата кола си е на големи холограми. Може да видите тавана, даже без да го светим допълнително с лампа. Просто е зверски надран. Ще направим един тестов. Какъв тест направи ти, то половината капак трябва да мина? Мали малко тикс. Без напрежение. Добре бе, господин тест. 4 проби. Ще излучим на живо. Shine не е реклама. Слагаме зелена гъба и heavy cut на Евокар. Да видим какво ще се случи сега. И имаме проба Heavy Cut плюс ще пробваме. С 2 в едното ще пробваме да видим дали ще мога да го вкараме по-бюджетно. И... сега ще тестваме. Мяу. Първо Heavy Cut в ето и квадратче.
Тук имаме Heavy Cut проба. Тук отдясно ще е 2 в 1. Тук ще пробваме на долния Heavy Plus. И на четвъртия ще пробваме не с зелена гъба, пробваме с оранжева. В принцип съм сигурен, че няма ми хареса резултата, но някой път стават чудеса. Сега да бърсаме 4 квадрата и да видим какво се случва. Докато забърса, аз ще взема лампата. Помниш ли кой какво беше? Да, Виждате, тук е с Heavy Cut-а. Разлика доста добра. Никакъв хейс няма, което означава, че лака е твърд. Тук е... Ко беше с 2 в 1? Тук с 2 в 1 малко по-слабо рязане, но има и тук там е някой дръскотина. Тук с 2 в 1 и оранжева има някакви малки. Добър резултат. И с Heavy Cut Plus той реже най-много. Тук дръскотини почти няма. Сега ето ги 4 теста. Може да видите как на оранжевата гъба, понеже тя не реже толкова много. Гланца в лампите го няма. Още седи на грапало. Тук е една идея по-добре. Тук вече е още по-добре. И тук е най-добре, лично за мен. Сега ще се обадим на клиента. Ще обсъдим с него 4 варианта. Но всеки случай колата ще бъде на едностъпкова корекция, защото лака го позволява. И ще стане доста по-черна, както виждате. Така че сега звънкаме на клиента и се връщаме. Те разбрахме с клиента. Ползваме Heavy Cut Plus. И так му говорих с него на камера. Каза, че искал и да я дебаджнем отзад. Отзад недоразумението вече го няма. Готвим. Като готвим, се осрахме. Ще чакаме да не дойде малката машинка. Ще ползваме и тая напъст. Отварям се една гъбка и почвам предната броня. Предната броня на места има олюпен лак. Калника. Бачка ми тук е яко. Собственика се появи. Викам, ще носи нещо за хапване. Огледалото щяло да се лепи. Даже не бях забелязал. Виж го. Съдба? Преден капак, предна броня, калник, вратите са готови. Тавана почти е готов. Колега, как е? Капка пика? Надника вари, вика. Остана газа. Тук всичко е джам. То се прави, че бърши нещо. Тук не е минава, но само вижте разликата. Да, аз не те храня, няма страшно. Само вижте разликата тук. И тук където не е минава до дръскотини, мафия. Ето тук където не е минава на клонката. И тук магазин. Разликата. Не бе, тези лампи не ги слагахме вчера 4 часа.
И тази четка не снимай, че Лора се я търси от 2 седмици. Прибирай. Подаръка за рождения му ден. Ваучер за скок без парашут. Без парашут. Виж заека. Ай виж заека. Опа! Каква средна? Ого! Ти ще бъде за бам! Да бе, заради този YouTube тук всеки път трябва да спираме песните и да слушаем. Я дигни тази схема да сложа тази схема. То с Радо, ко прави бе? Ко прави този човек бе? Един му изпрати. Ти тако с хай за съборите, като ти ще иде цак. Ще се сетиш. Вече почти цялата е готова. Остана само праговете. То е наполовина. То ще не минавам. Тук е готово. Това е щялка. Приберем машините и обезмасляваме. Понеже времето напредва, днеска само ще почистим всички фуги навсякъде, където има евентуално някаква паста останала. И утре като дойдем, обезмасляваме, мажем с керамика и я оставяме да се почува там въгъла. Вече сме обратно в халето. Сега ще разредим малко обезмаслител. Чакай само да го видим къде е. Оп. Ето го. Вижте кой се появява от никъде. Значи бях до офиса, не е този офис, моя офис, и то там да бачка. Той тук имаме офис. Не. Защото ще да се случи софт. Хайде нещо да го потухва. Ей, почваме да обезмасляваме тонката. Чакай да го гледам хубаво, брат. Даже и чисто нов да е, пак го гледам. Кой знае? Не се знае, знае ли са? А? Божинката. Давай, почвай. Двете им мозъчни клетки, докато обезмаслявам. Сега, ако можеха да светнат, че е хубаво. Опа! Хората нямат търпение, между другото, за първия ниво, ако съзнаеш тъй нещо. Хората нямат търпение, първи влог, 24 гледания. Има някаква рандом стечка. Деца е спалнала. Но иначе пък я гледай. Хай май, тук мога да снимаме в него, бре. Стечката я премахваме с един друг препарат. Няма да му казвам името и лонка се казва. Препарата е строго секретна тайна. Значи, брат, страшна ласкачка. Да, бе. Магазин. Код беше, код стана и сега да намажем вече турбоджамп. Човека каза, че няма как да стане тази кола черна. Тя беше сива в началото. Джигит Vision. Ще му кажа. Това е такива дни. Този модел. Детайлинга е заправи. А, И вчера влизам в фитнеса с този свичър в паста и ти си мислят, че от фермен сигурно. Колата вече безмаслена. Секунда. Колата вече е обезмаслена. напълно. Сега продължаваме напред. Вземем си два фибъра. Какви? Често нови. Евокар. Не е реклама. Вземем си Евокар Boost Plus 12. Едногодишна керамика. Стой. Да я фокусирам. Оп, добре. Едногодишна керамика. Много добра.
за цената си. Ще кажат хората, евокар, мевокар, само евокар. Ето. Сонакче 3 годишно. Имаме Кенотек, пак 3 годишно. Имаме графен, до 4 години му дават. Керамика 3 годишна, звиза. Вакса твърда графенова. Като цяло не работим само с една марка, но работим с той, което сме видяли, че работи. Те, че са ми спрейци заключенията. Друсваме керамиката. Ти някой има клипа, брат. Защото нашите, ако го гледат, помислят нещо друго. Те, друсваме, вадим си... Разклащаме керамиката. Така. И си вадим един чисто нов фибър. Чай, че в този шкаф само мен няма. Сега 100% единственият минус е, че тази тъпата праскалка на средата на колата 100% ще заде цирка. Ще видите. Ей, с керамика. Я даре едни 20 грама. Едни 20 грама. Тази керамика съм сигурен, че ти е последната кола и отива в кофата, защото ще свърши. Първо ще направим тавана, защото е най-гадно и винаги не искаме да го правим. Първо правим таван и после сега почваме капак. Гледам първо най-големите детайли да изчистя, да знам, че после ми сладко. И най-вероятно собствени капак ще цъфне да се сложи огледалото, То от другата защото страна. вчера го изгонихме. Ето с нещастния оператор, брат, само седи и снима тук. За туристи на интернет запуша. Не. Напръскваме. Дай шафаме ти, то си от тавана. Сега пак спръскаме. Продължаваме с нататъка. Както ви казах, даже не на средата на колата, той е единствения батак. При баса. Готово. Меканик, курва. Не. Аз го дъпна. И капково напояване. Видите, че колата е намазана с керамика цялата. На здраве! На здраве! Вижте сега фибъра от керамиката. Как ни задържа вода. Той се случва и с колата реално. Дай, кихай пак ти, бе, какво са прите стискаш? Толката киха, бърши. Тук се крият много коне. Собственика се появи, пак странични дейности тук. Токът ново е. То е много вече. Къде си е ОМ? Единичката е намазана, гръм 24 часа почивка и утре ще ви покажем хидрофобността. Тя като нова е. Тук някакви разговори се провеждат. И ден трети започва, понеже керамиката на единичката има още 3-4 часа, докато се съхне напълно. Имаме една баница на колегата, която трябва да бъде облепена в джигит. Вече е пастирана и полирана. Колегата малко е дошъл по-рано да се поиграе. Измил я и готова да къса. Стикерите. Сега ще ви ги покажем. Ама, кой го сложи той нещо? Добре. До мен е по-над вътре има малки. Много малки работи.
Ясно. Те, имаме... Кой имаме? Показвай сега. Имаме малки джиги. Имаме джигит. Имаме номер за връзка. Имаме детайлинг. 2 броя, които трябва да се срежат. Няма значение. Имаме още един номер, като номерата, понеже тук си има вече, ще има един отдолу, нали, от другата страна. Стъклата ще ги направим с перфо. Двата, тук двата, от другата страна. Тук на вратите, мисля, че на вратите правихме ли? Опа! Имаме за капака. Заяк. Един заек. Имаме за вратите пак заек. За вратите имаме и... А не, той вече и перфото ли? Да. Имаме перфо за стъклата. Ако искате и вие да имате такива стикери или печатна фолио, визитки, всичко, тук ще излезе. Пинк! Ето я. Тя може да направи всичко. Ще оставя линк долу в описанието. Тъй, че почваме сега да я подготвяме. Тези фарове не ги ли тръкна малко, не виждат? Време нямаш. И детайлинг с QR код. Гъра, които не искат тихо. Че да кажеш да на камерата? Омон! Ще стане здрасти! Те, сега малко да подготвим работите и се връщаме. Те, да, отлепя и перфото. Че не ли читка да те търси от 2 седмици? Кой търси намира? 3 М3, М. Както го сложиш, ще 6 години. Разбирам да едите всякакви месо. Я е тук набиено. Те мислят, че е топ. Еми, почва. Добре. То знаек много ми хареса. Ба, много е 3D, брат. Много. Много Ако цъка. искате и вашите стикери да са 3D, викнете памет. Ако искате вашите стикери да са 3D, звънете на нова ера. Ти ще го изтрия между другото. Не, няма. Да. Ето се повядайте. Дай next trip. Колата вече е пасирана, полирана, сложили сме керамика, джамп, чакаме собственика да дойде да се вземе. Всеки момент трябва да е такъв принцип. Така е малко. Ти му да голя. Е, твоите на кого да е? Аз я оставих черен мат. Сега в момента е черен бял мат. Ими. Какво са направили? Еми, Ще много добре. да? Магазин? Браво, момче, това така. Ай, спирай, що си? Всички ти ще светят, ще тя добри колата. Его, ти вече си кава. Ари бе! Ай, ноша гръбни бе, брат! Ари, моля те да пей хуя, брат! Искам да влиш с чилника, брат, да кажеш, ще тя добри моя колата. Дете да правиш, брат.
магазин. Предния капак. Топка. Фак, аз не мога да кажа. Готови ли сме? Да. Ай, добре, ето ви без ще стане лично. Ай, 4 пера. Ако ви харесал нашия клип, харесайте. Последвайте и натиснете камбанката да получавате нашите Like, share and subscribe.